Чик, шак, шо. Ако те видя на улицата, двето палки и си тръгвам, да знаеш. Здравейте, хора, днес тук и самоши. Тук и самоши. Ще играем отново на Дорс, защото чух, че има нов голям апдейт. Самоши, нещо да кажеш. Готов ли си да размажеме всичко и всеки? Нищо, че никога не сме успели до сега да бием Дорс 1. Сега ще бием Дорс 2. Ми да, то ще е лесно, братле. Е, ти се шегу... Да, ще си знаят. А, между другото имам един безплатен ревайвал. Горе в дясно ми показа. Добре. Nice. Само ще... Аз не съм играл това от много време, но съм готов за атака. На хъсън за лов, разбираш ли? На хъсън за лов. Да. Браво, тун, браво, браво. Тун. А, добре. Да, вече я няма хотелската стая. Пич, аре да не се криеш в гардероба, че ще те изкарам. Така. Аз съм гардероба. Добре, нека огледаме какво има тук. Чакай, тук има. Добре, тук има някаква кружка. О, кинти, взех кинти. Аз влязох в рандом гардероб. Така, само уши. Взех кинти. Намерих ключ аз. И аз намерих ключ. Добре, чакай. Не влизи напред. Още не знам какво става. Кво е това минус персе? О, не! Тук май стайте върот от минус 50 надолу! Демек, чука. Добре, знаеш какво? Само уши. Нека си тръгваме, вече не ми хареса тук. Тръгваме ли? Не намерихме нищо друго в тази стая. О, не. Една минута? А? Че, какво? А, като натиснем ръчката си, вдигаме времето! О, че, видя ли това? А, просто съм сигурен, че сега ще дойдат. О, какво стана? Щупи се... Оле, мале, само ще какво става? Ти жив ли си? Имаме минута и 40. Да. А, не! Влез! Само ще влез! Къде, братле, къде? Нямаш къде? Как така? Умря ли? Да. Е, ти се шегу... А ти умря ли? Не. Ама... Левкам! Така какви стая неща, които ме убиват, бе! Добре, не стоим на тъмното. Минус 47. Само ши. Аз всеки момент ще умра. Просто ръчкам напред. Мисля, че трябва да намирам ръчки във всяка стая, обаче. Добре. Продължавам силно. Искам с тебе. Добре, само ще стегни си този път, моля ти се. Не мога повярвам, това ме до джумпскер на прекалено много. Бърте, това не го очаква. Само ще искам да го изядеш целя. Чули? Като видиш чудовище, просто го изядеш. Аз ще го изям него! Да. Братле! Добре, аре. Мах съм гаден. Тъй, че. Добре, окей. Опит номеро до. Отивам да взема ключа. Ти провери шкафовете, ето виж, намерих пари. Виж, горе има ли нещо в шкафовете? И тука няма нищо, добре. Така... Аз съм забрал... Добре, с shift клякаме, няма тичане. Добре, така. Окей, само ще тръгваме напред. Натискам ръчката, добавяме си време. Давай! Тичай напред. Ако видиш нещо, нека просто стоиме заедно. Оп! Това беше нещо. О, не. Виж, взех някаква лампа. Не знам какво прави това. Бягай. Чай! Не! Изчакай, бе! Изчакай! Не влизаш в друга стая сам. Влизаме само заедно. Трябва да... О, не! Трябва помним коя е стаята. Минус 47, мисля, че. Да. Но чай да гледаме какво има в другите стаи. Да, това... тук е, ла. Да, добре, окей. Чай, идвам. Не, тичай напред. Не, бе, само уши, не тичай напред, бе, вече умирам. Да. Не гледай в... Значи, идва един от тъмното, трябва да внимаваш от него. Чули? Не гледай нагоре. Така, чай, не тичай. Крикте, бързо, аз. О, да, влизам. Окей, сега обаче имаш един, в който... Като мине, трябва да излезеш. Не, добре, окей, не излизай. То се връща. И пак се връща. Добре. Окей, това е. Клир сме. Давай, излез. Жив ли си? Кажи ми, че си жив. А, добре. какво прави това? Да го изпия ли? Мисля, че... Не бяхме... Не, това. Да, добре, аз пия това обаче, не знам какво прави. А, изпих светлина. Само ще ела. Минус 43. Давай. Мисля, че... О, не. Не знам какво означава това. Минус 42. 30 секунди! Да, крия се. Имаме 30 секунди! Това не е добре. Не знам ли ще успеем. Добре, трябва сме много бързи явно. То сега ще мине няколко пъти. То буквално ни уейства е така 15 секунди. Чакай. Добре, излизай. Тичай, минус 41. Само ще виждам таймера. 8 секунди! Добавих една минута. Така, окей. Май това не е правилното място. Май това не беше. Знаеш ли какво? Май не беше правилното място, мамка! Мисля, че не беше правилното, врата. Взимам Мухамед отново, той ще ми даде късмет. Добре, за сега ме джъмпскернаха две неща. Някой им дали още нещо ще ме изненада. Айде, с Мухамед напред. Даваме. Дай си. Добре. Само ще. Тук сме чил, разбираш ли? Тук е чил. Дали сме чил? Не вярвам. Да, тук е чил.
Така виша. Ето планът. Значи отиваме там, в момента в който го отвориме, в момента в който го отвориме, директно ръжби. Окей? Okay? Да, директно ръжби. Айде, Майнкрафт, но мечка страх, аз на страх, давай. Цъкнах ли го? Да. Цъкнах ли го? Да. Така, тичай просто. Оп. Оп. Добре, взех отварата, която ни дава. Тя явно да тичаме по-бързо, нещо такова. Така, оп. О, не. Бързо. О, не. Криси. Че, минус 47, влязох в следващото. О, не. О. Не гледай, ако видиш. Ти къде си? Само ще къде си. Криш ли се? Скрих се на време! Идва! Добре, да, аз също скрих, внимай, връща се! Копале, добре! А не, май няма се върне. Добре, това не се връща, излез. Излез от гардероба. Идвай напред, по-бързо. Идвам. Чули? Виждам те. Добре. Давай, че е тука. И не влизаме в стая, която е без номер, чули? Мисля, че го научихме. Така. Минус 44 трябва следващото. Ето. Давай. Окей, внимай. Може да изкочи някой. Провери всички шкафове. Ой, аз няма какво. Оп. Добре, давай, минус 43. А, чакай. Там натисна ли го това? Не, ти. Само ще? Аз го натиснах. Добре, давай направи. Ще дойде палака. Палака, идва. Не, идва, дай, вътре. Така, добре, значи. Тук. Какво беше това? Не! Само ши! Ето сега вече идва. Идва. Да, знам, аз се скрих! Живи си! Нямаш къде! Епит, защо стоя се връщаш назад? Защо се връщаш назад? Аз нямам думи, изчакай. Така, минус 41, влизам силно. Така. Само ши, защо ни прецага така, бе? О, не, аз съм в това, където... О, не, така, минус 40, мек трябва... Намера минус 39. Само ще аз... Аз може би ще умра всеки момент. Ха? О, не! О, не! Той идва! Така, то ще се върне ли? Чакай! Не! Аз нямам време! Усещам го! Трябва да тичам! Тичай! О, не! Минус 38! Минус 38! Няма време! Буквално всеки момент умирам! Не знам колко време има, но не е много. Айде бе, искам таймер! 3, 2, айде бе! Не! Аз не мога да повярвам, че спасих! Видях! Бързо! Чакай, да. Бързо напред. Аз не мога да повярвам този късмет, сега то ще да е. Да, окей, влизам. Мале, в последната секунда го намерих! Добре, сега пак ще дойде. Следи пред тебе, следи пред тебе и не, тръгни си, тиши. Добре, окей. Мечка страх, мене не! Тичай. Добре, що има такова на земята? О, не. О, не, сега е тъмно. Отново имам супер малко време, нали? Добре, 33. Така, окей. Бързо, бяга. Добре, тичам. Оп, време! Окей, let's go. Всичко е добре. Нека видим нещо, което мога да помогне. Това в момента уиствам супер много време. Добре. Прекалено много време. Тръгай. Да, прекалено много. Аре бе. Бързо. Сега ще дойде този мене. Да, влизам. Окей. Само ще прожаме напред. Припално време. Ще взема Minecraft меч след малко. Добре, още веднъж. Тръгни се. Окей. Тичам. Минус 30. Mm-hmm. Аре бе. Абе, не стигнахме доста напред. Няма проблем нищо. Така. Ето тук според мен. Добре, минус 28. Така, в тази ста... Не! Окей, добре. О, не! Този ме... Не ги гледа. Да. Видя го. 27, прожава напред. Оп. Добре. О, минус 27, ето. Моля ти се, трябва ми таймер! Всеки момент изтича! Трябва да вляза! Не, няма нищо. Знам, но исках да видя дали има такова за таймер. Ето там може би ще има! Толкова време имам! Аре бе, моля се. 3, не! 2, не! 1. Не! О! Бързо! О, натисна го! Ой, той идва! Бързо, влизай! Окей, влязох. Мале, аз вече съм на под половината хелт обаче. Дай, тръгвай! Добре. Минус 23. О, това не е добре. Минус 22. Добре, само ще аз зора силно! 21. Така, минус 21, айде. Ще дойде, чум го. Идва. Да, окей, влизам. Такъв, който се връща ли? Не? Не, ти си.
Добре. Оле мале. Оле мале. Трябва ми таймер. Трябва ми таймер веднага. Колко 10 секунди имам? Оооо! Let's go! Добре. Между другото... Искам ли да отварям тея? Не. О, това щом не се отвори, като бях толкова близко, значи е смърт. Добре, няма никой зад мене. Само ши. Аз не съм стигнах прекалено напред. Чегуш ли се? Не. Дай, напред. Тръгай. Ти ме бейтваш! Прожай. Нямаш време за това, Оле, чакай. Идва. Бързо. Идва само като влезе в друга стая. Ето сега идва. Сега идва. Да. Окей, колко време имам, кажи ми. Чакай. Още върнеш. Стой. Идва ли пак? Стой. Тръгвай. Бързо. Колко време имам? Кажи ми колко време. 25. Окей. Тук има ли такова? Не, няма. Това не е добре. О, не. О, не. 20. О, виждам. Една минута допълнително. Айде, let's go. Минус 12. Аз май ще умина. Идва ли с мен? Не. Да, идва. Да. Идва. Чуго. Добре. Аре, умами! Искаш ли да усетиш мен към целото ми? Да, бързо. Мале, само ще. Имаш минута? Да. Минус 11. Добре. Тичам. Просто тичай. 10? Просто тичай. Аз не му повярвам. Заради му... Не го гледай, бе! НЕЕЕЕЕ! Не го погледна, бе! Не го видях, че там! Защо го погледна? Аз нямам думи! Защо го погледна? Какво да направя, откъде да знам? Значи правим последен опит и ако вече не го мина, казвам ви, ще се приключа. Казвам ви, наистина. Това ще бъде последното нещо, което ще видя. Давай, само 50 врати са. Минавали сме почти 100, така че не трябва да е проблем. Натискаме? Добре. Газ. Минус 49. Добре, влизаме. Окей. Сега е лесно. Оп, намерих отвара. Добре. Окей. Само ще. Идвам. Чакай, само не влизай във врата, когато не сме двамата. Това е много важно. Защото ако сме прекалено назад, ще ни подгони това и ще умреш отново, или аз ще умра. Добре, сега може да ни подгони според мен. Да, скри се. Добре. О, има човек пред нас, да знаеш. Така, това се връща, пак ще се върне. Това стои пред мен! Добре, okay, има човек отпред, гледай надолу. Така. Давай, влизам. О, тамърче! Да, найс. Ето тук. 46. Да, окей, идвам. Чакай, за тебе съм. 43. Да. Да. Идвам. Да. Минус 43, давай. Добре, трябва ни ключ. Откъде? Дай, отвори там. А, не. Само ще. Газ, защо? Мине ключа на земята! Отново ли трябва да се пробвам сам? Не, вече. Окей, така, жив съм. Това не е падран. Добре. А, не, няма при ревайв. Не бе. О, това идва. Аз имам две пушенки, така че се възползвам. О, това е найс. Той си ли? Ой, тръгвай. Добре. Следвай го него. Да. Мия 40. Имам две пушенки, така че това е добре. Само че наистина не трябва да ме удря повече нищо. Колко още време имам? Малко е, нали? 50 секунди. Добре. 50 секунди не е зле. Сега ще дойде то отзаде обаче. Скрия се. Да. Аре, ломи бе! Добре. Връща се. Да, връща се пак. Стои един пред тебе. И... Виждам го. Тръгвай. Добре. Колко секунди имам? 26! Имаш 25. Добре. 23. Окей. 22. 21. Не ми ги брой, така става по-зле. Окей. Готов съм. Окей, ключ. Не се обръщай. Майнкрафт, мале за малко. Добре, че гледам надолу. Значи то не трябва да гледам в очите, той като ендърмен. А този не е като ендърмен, този директно гръмва, крипър. Аре, лабе. Чувам го как е спрял на едно място. Гледай го как стои до мене! Окей, тръгвай. Ти си човека. Така, минус 34. Окей. Не, 40 нещо беше. Не, 34. А, да, минус 34, да. Добре. Окей, минус 33. Сега е момента за апартамента, така. Оп. Пари. Възползвам се. Искам да отворя колкото се мога повече, докато мога. Въпреки, че не мога. О, не.
О, не, само ще. Какво става? Да. За теб има таймер, за теб имаш таймер! Дали? За теб имаш таймер! Бързо, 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 бързо! 16 секунди, добре, добавяме една минута. Айде, айде, мале, бързо. Добре, че си ти се... Да се огледаш вместо мен. Не гледай. Но този... Да, знам, този си спомен пред мен. Защо? Добре, трябва да се науча да гледам в краката ми. Минус 30. О, сега ще дай зад мен обаче. Така, окей. Аре, майнкрафтвай се. Дай, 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 дай. Не, чай, не, чай, не, не, да, знам, знам, знам. Това е някакво кринчиво, дай, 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 дай. Добре, окей, окей. Така, минавам отдолу. Само да не ми излезе някой ендермен, че вече съм на 2 хита от ендермените. Така, минус 29. Минус 30, да, 29. О, видя ли го то пред мене, бе? Да, да, да. Чай да видим, дали не спама тако. Оп. Ще гледам, има, има, има. Да, таймер. Окей, okay, добре. Ти оглеждай най... Аз вече съм на един хит от ендермен. Защото не го видях! А дай си гледах в краката! Има още ендермени, ти знаеш. Окей, okay, добре. Гледам право в краката, като издам. Така, 26, да, така. Да. Колко... Имам доста време, нали? Да, имаш около половина минута. Малко повече. Минус 25! О, имаш добре. О, но изобщо не е добре положението. Окей, okay, найс. Nice. Така, ключ. Имам обаче две такива, които ми дават супер скорост, така че това е добре. О, таймер. Няма ли нещо, което да ме хилна обаче? Това ми трябва. О, не. Не мисля, че има хилове тук. Оп, ключ. Добре. Мале, миличка, видя ли го този? Да, знам, пред тебе беше. Трябва да се оглеждаш и да ми го казваш. Вече имам три. Идвай, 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 идвай. Да, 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 влизам, влизам, влизам. Така, окей. Така, има ендермен на кутиите. Добре, само един ли? Да. За сега може да се разкара ли? Връща се, чувам го. Не, добре, тръгвам си. Добре, добре, окей, окей, окей. Така. Оп. Да изпия ли супер скорост? Не, мисля, че няма смисъл. Но имам три, да. Имам цели три. Да, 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 дай, да, изпия, най, изпия, най, изпия. Не, не. Оп, идва такъв. Ето, затова не, не трябваше да пия. Ето сега след него ще изпия. Добре, колко добре. Минути имам, между другото? Имаш минути малко. Добре, пресе си. А, не, не. Връща се, връща се. Да, да, чуго, чуго. Мале, това беше клоус. Окей, сега вече тръгвам, сега вече тръгвам. Окей. Пие едно, за късмет. Не, така, просто тичам, просто тичам. Айде! А това ме хилва! То ме хилва! Това е найс. Дай спи още една. Не, не, чакай, една минута. Не ми трябва. Ако пак ме ударат, тогава ще спи една. Добре. Тук няма такова. Май ще дойде зад мен. Да, идва, чувам го! Добре. Връща се. Връща се. Сега пак връща. Дали? Окей, okay, вече го няма. Така, и насам. Минус 14, само ще още 14 стай. Имам 2 да, хила, така че това е добре. Не, не, ще остава след малко. Така, поне един трябвам за всеки случай. Добре, идва. Да, да идва, идва, идва. Окей, okay, влизам. Аре, аре, разкарай се, аре, разкарай се! Гледай го как и... къмпи. Тръгва. И вече го няма, ти си. Добре, окей, окей. Така гледам надолу, защото... Мале, видя го, той е ендермен! Пи, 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 пи. Знаеш какво? Да, пи една! Айде! О, леле, леле мале. Да, видя го, видя го. Минус 9. Сега е момента! О, така. Няма така. Минус 8. Идва ли някой с мене? Да. О. Идва. О, добре, то ме удари, но нямам проблеми. Влизам. Колко време имам? А, имаш време, имаш време, имаш време. Дали? Защото музиката се увеличава. Да, да, да. Леко пред тебе има това. О, да, видя го. Да, видя го. Пия, пия, пия. О, не. О, не. Да ти беше почнал. Минус 5! Надолу! О, ле, какво става? Самоши, вече не е добре. Нямам нито един хил. О, не. Самоши, защо ме лъжиш, че имам време? Защо ме лъжиш, че имам време? Защо ме лъжиш? Криса, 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 криса! То няма да помогне, то няма да помогне, аз нямам време! Аз нямам време! Аз нямам време! Не! Не помага, казвам ти! Нямам време! Нямам време! Нямаше значение дали имаш време! Това не ти такова! Това не ти такова, че... Стигнах до минус 2! Времето е за светлините! Времето е за светлините! Камера за светлините, братле! Аз нямам думи! Камера беше за светлините, братле! Аз нямам думи! О, братле, носи тази игра! Защо? Защо? Трябва да си използвам и трите спида за накрая чак. Еми, хора, мисля, че трябва да стигнем
Колко лайка? Само ще кажи лайк гол. Лайк гол, да, знам, 2000. Аз откъдам. Мохамед ни помогна обаче достатъчно. Хора, нека се опитваме да снимаме 2000 лайка. На всеки 1000 лайка качвам ново видео, така че абонирайте се, лайкайте, само ще нещо да кажеш. Еми, да знам, аре, не, успех. Не кажи, че ядеш леща с нещо си. Какао. Не, днеска ядеме пица с какао. Чао.